Какво става, хора? Аз съм Мичо, днес сме в CSGO и това е първи епизод. Днеска ще ви покажа как да не бъдете вак банати заради Skin Changer. И да, значи сега пускам тук един мап и сега ще покажа как да си набавите настройките на Skin Changer. Сега както знае всеки знае Skin Changer и сега отзето трябва да си го сложите на флашка. Значи сега ще обясня слагате Skin Changer на флашка и във флашката го инсталирате. Във флашката, не в компа, ами във флашката го инсталирате. Като сте отворили файла, нали, там в флашката и там го инсталирате. Така. След това, след като го инсталирате там, нали, махате флашката, когато сте го пуснали вече самия Skin Changer, когато ви работи, махате флашката и изтривате всички файлове в C-то, където пише Skin Changer. Изтривате всички файлове в Steam Apps и в CSGO, където пишете Skin Changer и няма как да бъдете багбаннат. След това сега ще покажа, значи като цъкнете Home бутона, ето това ви излиза общо взето. Така. Сега да ви обясня нещо за този Skin Changer, който е новия. Значи, за да не ви хванат, не трябва да сменяте скинове в онлайн игри, трябва да сменяте скинове само в офлайн матчове и да сейвате конфига, което е, нали, доста лесно общо взето, става много лесно. И сега ще ви покажа взето как става работата. И да, значи цъкате Home бутона. Тук нещо бъгна. Сега ще видя какво стана. Сега ще го правя. Така. Ето го. Да, ти може да се оправите. Ето го, това ще ви излезе и цъкате примерно терорист. Не, аз съм сега кънтър. Тей. Избирате какво е. Тук има, значи сега weapons, knives за ножови, ръкавици. И тук има нещо, което е за матчмейкинг, което да ви ауто-ацептва. Когато, нали, трябва да ацепвате, да ви го ауто-ацепва. Общо взето. Така, сега тук слагаме кисето, да ни спират там времената и т.т. Така, значи, примерно искам да сменя найфа. Значи искам примерно Карамбит, обаче скината му е Altronic и като си го сложа и цъкам Save Config. Така, давам хикса и ето ми го изкина. Карамбит Altronic. Обаче, нали сега, искате да смените скина, обаче сте в компетите. Ами няма как да се го смените, защото Valve ще ви засекат, нали, как сменяте скина, то се засича и ще получите едно вак-банче, така красиво. Затова правите каквото искате в офлайн матчове и чак тогава, нали, в матчмейкинг цъкайте скините, ако искате си смените пак, влизате в офлайн бутс и взето си правите там скиновете, които искате общо взето. За да не можете да получите вак-бан, смисъл, това си е за вас, смисъл, може да си ги слагате и в това. Може да си ги правите и в матчмейкинг, но ще бъдете вак-банато. Това е работата. В смисъл, такъв е живота. И общо взето, това е, нали, самия Skin Changer, важното нещо, което не трябва да правите. Друго, което да е някакво такова много важно, не знам дали трябва да ви казвам, защото, нали, ви би трябва да знаете как се инсталира самия самия Skin Changer, би трябва да си знаете вие, не е някакво много, нали, трудно. Така, и, нали, цъкате тук Save Config, и така не можете да бъдете вак-бана, защото Valve засичат, когато смените скинове, те могат да ви засекат само в онлайн матчове, нали, competitive и те, нали. В casual deathmatch също може да ви засекат.
както знаете, хакерите не могат да защитат в Casual Deathmatch, обаче за Skin Changer е друго и пак може да ви засекат от самия Skin Changer в Casual Deathmatch, Arms Race и там другите хидра, новия, нали, и там хидра работите. И да, в Community сервер дали ще могат да ви засекат? Да, също там, ако е защитено с VAC Error, пак може да ви засекат в, нали, други сървъри общо взето. Могат да ви засекат. Така че, преди ги в Final Boss, там няма как да ви засекат, като смените самите скинове. Сейвайте конфига и обзето като си изпред CS, пак трябва да пускат самия Skin Changer. Както ви казах, когато е пуснат вече, вадите флашката, за да не може да висите флашката, нали, в самия компютър. И хора, това ще е заключително. Добро ми е харесало и